Българската агенция по безопасност на храните започва проверки на всички птицеферми у нас за наличие на употреба на забраненото вещество фипронил. Ветеринарно-медицински препарати, съдържащи веществото, не са разрешени за употреба при продуктивни животни, в това число и кокошки носачки. Това са превантивни мерки, чиято цел е да се предотврати замърсяването на българските яйца с фипронил, който крие риск за човешкото здраве. Част от партидата Яйчен прах, за който има съмнение, че съдържа фипронил, са били използвани при производството на над 25 тона сладолет. Сладоледени торти и около 9 тона майонеза става въпрос за минимални количества от 0,9 до 2,9%, а в момента почти всички разпространени в търговската мрежа количества са изтеглени, съобщиха от Българската агенция по безопасност на храните. Експертите проверяват случая, след като миналата седмица България беше уведомена, че у нас е доставена една партида яйчен прах с наличие на фипронил. Пратката е близо 500 кг, а българската агенция по безопасност на храните предприят действия по установяване на наличните количества от продукта и изтеглянето на храни с него от търговската мрежа. В последствие е установено, че пратката от половин тон е доставена в един търговски склад и са идентифицирани фирмите, до които е дистрибутиран. Става въпрос за две производствени предприятия на територията на страната, като вече са открити и взети 64 кг яйчен жълтък на прах, който ще бъде унищожен. Продължава извършването на проверки и по отношение използването на количество яйчен прах и разпространението на храните, в които е вложен. На фирмите-производители са връчени предписания за незабавното спиране на реализацията и изтеглянето от пазара на наличните партиди с вложен яйчен жълтък на прах. Предстои извършването и на лабораторен анализ на партидите и до излизането на резултатите на всички възбранени храни ще е под официален контрол. Скандалът с заразени с випронил яйца обхвана 15 европейски страни, като милиони партиди бяха изтеглени от пазара. Препаратът фипронил се използва в ветеринарната медицина за борба с бълхи, въшки, кърлежи и хлебарки. Употребява се и в земеделието за защита на житните култури от вредители. Силно токсичен е и е забранено да се смесва с хранителни продукти, както и да се използва в близост до животни и птици, развъждани за храна.